парите да каже, че мога да важа всяка рима, ваде я от джоба си. Дай ми парите си, мечтите в главите ви са. Къде са ви жените? Сами спите, знам ли ми да ви редим, какво да ви дам? Ма се ли брат да ти подам? Пак се снимаш мъркал май, ти си брата грам. Аз какво да кажа? Нямам грам срам, тук наляво да дясно поглеждам. Пак рими редя, пак тука с моите хора, дай ми микрофона, за да ви покажа. Тогава за какво говоря? Май тука, ще предизвика спора. Влизам за моите хора, пътя към затвора го вървя от 5 години. 5 години рими в мъглата, в страната на лъжата, брат. България добре дошъл, нека за някой да бъда зъл. Правя кавър на тая песен, пътят не беше лесен, тесен доста за мене, обаче се оказа. Намирам начин пак да вляза всяка фраза. Да ви науча, нали си? Във всеки ритъм мога да ти покажа да сполуча. Няма да спирам, честно да ти кажа, моето призвание си е да рапирам. Дигнете си ръцете, искам да горе и двете. Сещаш ли се 059 момчета? Няма какво да ти приказвам, аз просто ще го показвам. Подай ми микрофона, ритъм искам да налазвам. Питаш ме точно как го правя в главата. Имам машина, която даже и аз не мога да забавя. Мисля като за трима. Ти се чудиш това, тая свръхзвукова електролиза. За мен няма криза, който иска да ми каже, влизам в пандиса. Скъпа, тая вечер за тебе е сюрприза, нека да ви кажа, така стоят нещата, когато важа, тук съм с моите хора. Ще съм брал се, пак отбора, няма много места, 10, не виждам даже колко, обаче пак. Какво да кажа, не мък ефика, нямам микрофон, обаче мога да вляза всеки тон, с всяка рима, не е лято, сега е зима, не сме двама, нито трима. Виж ма сама, има сама, няма, който иска да си взима, да си прави. Чакти от мен да знае, че там си игра, трудно се брат играе. Който се направи пак няма се познае. Маскирал си се май с маска, хайде дай. Май сега съм наред да се направя на поет. Нали се сещаш винаги сам, но никога превзет. Дигам двата пръста, сега ги режа всичките през кръста. Бита в главата, не спира да ме пуска. Чудиш ли се как го правя, казах ти с рими, мога да стигна до рая. Следващия бит. Почвам го, не ме интересува, знаеш, че на гърба ми има някой винаги да рисува. Целия съм в мастило и по мене всичко гнило. Дай ми ритъма да го забивам го. Чудиш ми какво стана, често ти кажа и аз май вече не знам, обаче знам, че море всичките телки една след друга вървят на грам. Мога да го правя, без да си поемам въздух и си гледам. И се чудиш какво правим. Разбирам колко са леки човеки. Я малко спри се, осъзнай се, вземи си ръцете. Вземи си нещата в ръцете, когато и взете са ми парите, събличам жените, обичам ги всичките, взимам ги, давам им, правя каквото с тях си искам. Сега нека малко да навлеземе на Fast Rhymes. И ръста съм го правил, когато го правя, забравям за всичките работи, влизам с римите, бързите, виж ги, сами ги, почувствай ги, имам ги, давам ги, правя ги, взимаш ги, какво става сега да ти кажа ли, искаш да чуеш си, виж го, теми го, прави го, ако можеш, разбери го, но надали. Мисля, че моят човек е достатъчно бърз, ама стилът ми е много добър. Сещаш ли се 059 винаги имам някой зад моя гръб. Чуваш ли ритъма, вдигам ги тримата, няма какво да говорим, тук комбината, знаеш ги, всичките влизат в римата. Ей, няма да спирам въздух, намирам
как? Вижте ги, елате и вземете ги. Къде избяга, Тонка? Да не ме кепи обаче, избягам ли? Мен много ме кепи, чакай, вижте. 0596, паля опъвам, отново съм свеж. Чудиш ли се кой съм аз съм поредния младеж, дето говори в рима. Ти се чудиш защо не спирам, правя го добре, колкото точно го правят трима. Трябва ми само един път да си опъна от голямата зелена цигара. Всичките на бара ги събарям и наливам, брат. Казвате, че никога не спирам, винаги се получава. Путките за тях го правя, за парите, дето никога няма да ги оставя или забравя. Май не спира въздуха да идва в устата от робовете навътре. Така стоят нещата. Правата крива пред тебе е сяве. Кажи ми как си, добре ли е, абе? Как тук да влеземе всяката рима? Дай ми я двама, по трима, по четири, по пет да ми влизат. Не могат никога, брат, да ме спрат, бе. Искам да ви покажа, че не ме е, бебе. Въобще, бе, за тебе, бебе. Събличам те, имам те, слагам го, ти го почувства. Я кажи сега в устата как е. Харесва ли ти вкуса му? Харесва ти гласа ми? Харесва ли ти това, което с теб се случи? Момчет се научи да прави от римите бързите, вижте младежа. Пак главите ще ви режа. Мислиш, че рапър си, но си не вежа, главата през къста ти режа. Защото ти си един, аз съм завършил колежа за рими. Моля те, спри ги, ела и си писи от бутилката на бара ми е. Ела вземи си от моята дрога, мога за Бога с малко от нея да ви карам в гроба. Добре, сега съм аз наред, така ли? Сега съм аз наред, да ви се направя на поет, нали си